за втора поредна година аз и председателя на Общинския съвет използвам случая да благодарим на бизнеса, който се отзова на нашата покана, за да може на тези най-светли християнски празници и посрещането на новата 2013 година ви по някакъв начин да чувствате празника по-хубав и по-богат. Това, което всички успяха с техни сили да ни помогнат, е в тези пакети, които ще бъдат раздадени за вас и вашите семейства, за да може да бъде и малко по-богата вашата празнична трапеза. Макар и с малкото, което допринасяме, за да стоплим вашите сърца в навечерието на тези хубави празници, се надявам да усетите жеста на внимание. Весели празници.